Знаете ли, че природата може да създава чудеса, които изглеждат като от научна фантастика? Днес ще ви разкажа за 5 от най-странните природни явления, които ще ви оставят без думи. Номер 5 ще ви изуми. Северното сияние, известно като Аурора Бореалис, се случва, когато заредени частици от Слънцето взаимодействат с магнитното поле на Земята. Резултатът – танцуващи светлини, които украсяват небето. Огнените дъги изглеждат като горящи линии в небето, но всъщност са редки оптични явления. Те се образуват, когато слънчевата светлина преминава през ледени кристали в атмосферата. Нощем някои плажове светят в синьо, сякаш са от друг свят. Това се дължи на микроскопични организми, които излъчват светлина, когато са докоснати от вълни. Това е магия от природата. В Антарктида има водопад, който изглежда сякаш кърви. Червеният цвят идва от железни оксиди във водата, която излиза от подледниково езеро. Уникална гледка. Огнените торнада се образуват, когато вятърът съчетае сух въздух с горящи пламъци. Това създава завихрен стълб от огън, който изглежда направо апокалиптично. Природата е способна да създава невероятни и необясними гледки. Кое от тези явления ви впечатли най-много? Напишете в коментарите и ме последвайте за още удивителни факти.